След няколко години работа, най-накрая имам възможността да отворя моя център за висока подготовка и за здраве. Ще бъдат насочени тренировките към футболисти за професионално ниво и аматьорски футбол, за подобряване физическите капацитети или за възстановяване на контузии, като връзки, менискус или сухожилия, така както групови тренировки, така и индивидуални специфични тренировки, в зависимост от характеристиките на клиентите. В този период и когато имам възможност, ще се опитвам да снимам това, което работя и да обяснявам как и защо работя тези неща. И това ще бъде много продуктивно и ще имате възможност да виждате това, което съм учил и което имам като опит, да го предам чрез видеята и практически и теоретически. Преди да започнем, да ти дам упражненията, които ще ти помогнат да определят твоето ниво на функционалност и да разбереш в кои неща имаш нужда да подобряваш, просто да подобриш твоето здраве и да си функционален, или на професионално ниво да нямаш дискомпенсации и да си много по-добър в мобилността и активирането на мускулите. В нашите часове ще работим физическите капацитети, основните, имайки в предвид това как се развиват клиентите. Ще структурираме всеки месец по начин, по който ще променяме този процент в часа, за да може подобряването да става прогресивно и да няма интерференция между различните физически капацитети. От следващата седмица също ще започна да отварям часове по 20-30 минути за консултация от разстояние. Ако ти е интересно за това как аз работя и как мога да ти помогня, това ще бъде напълно безплатно и ще можем да обсъдим в тези 20-30 минути твоя случай. Мога да продължа след тази консултация да работя с теб и да видим какъв ще е най-добрият начин да работя и да ти помогна за различните цели, така както било за здраве, за поддържане на физическа активност, за някаква конкретна контузия или за подобряване за конкретен спорт, насочен най-вече за футбола, защото това е в което аз се специализирам, или просто ще си запазиш тази информация и аз ще ти дам най-добрите препоръки от моето обучение и от моя опит. А сега нека преминем към тези упражнения, които са един тест много известен за нашата функционалност. Ще ти покажа 3 упражнения, обяснявайки и за всяко има точки от 1, 2 до 3. Колкото се може повече точки, трябва да постигнеш и по-добра функционалност ще имаш, колкото възможно най-много точки имаш за сбора от всички тези упражнения. Те са повече упражнения този тест, но за сега мога да ти покажа 3, за да не става много дълго видеото. За първото упражнение трябва да се поставим в една права линия, двата крака, стъпалата на линията. Разстоянието между едното стъпало и другото трябва да бъде такова, че коляното трябва да се допре точно до предния крак, до глезена на предния крак. И коляното също трябва да отиде на линията. Не трябва да се разделя от линията коляното, когато ние слизаме надолу да докоснем земята с коляното. С пръчката трябва да я поставим отзад зад главата и ръката, която ще вдигнем, ще бъде ръката от същата страна на крака, който стои отзад. Пръчката ще я доближим до 3 опорни точки на главата, на гърба и на таза. Тук, където кокала ни излиза, точно на кръста. От тук започваме. Ще се опитаме да сме възможно най-изправени, за да може да поставим коляното на земята на линията и отново да се изправим. Съответно, ще го направим с двата крака.
Ако го направиш по този начин изправен, без да излиза коляното от линията, са 3 точки. Ако коляното излиза от линията и започнеш да се наклоняваш, това са 2 точки. Ако не можеш да направиш нито едно от всички тези и губиш баланса, 1 точка. За следващото упражнение ще трябва да се изправим и пръчката я хващаме с двете ръце. Това е дълбок лег с отворени крака, ръцете над главата и трябва да се опиташ да седнеш възможно най-надолу. От тук, ако постигнеш да слезнеш до толкова, това са 3 точки. Ако не успееш да слезнеш под линията на коляното с таза, това са 2 точки. И ако не можеш да направиш това движение и имаш нужда да поставиш глезените на по-висока повърхност от пръстите на краката и отново с друга пръчка, например, се опиташ да слезнеш и, разбирайки, не слизаш под височината на коленете с таза, това е 1 точка. И сега последното, любимото ми упражнение, в което за да събереш други 3 точки, трябва от същата страна с ръката и крака да докоснеш с лакътя коляното, да разтегнеш, отново да докоснеш с коляното лакътя и отново да поставиш ръката и крака на земята, без да губиш баланс. Ако не успееш да го направиш така, контролирайки през цялото време тялото, за да забереш 2 точки, ще трябва да разтегнеш ръката и крака от противоположната страна. Ако ти е трудно и гръбначният стълб се пада надолу и не държиш гръбначния стълб изправен, това е 1 точка. И съответно, ако губиш баланс, когато правиш дясна ръка, ляв крак, също е 1 точка. В коментарите ще очаквам да споделиш твоя резултат, сбора от 3 упражнения, или в Instagram също можеш да ми напишеш и да ми изпратиш снимка за това как правиш тези упражнения. И аз ще ти отговоря, разбира се, за това какво можеш да работиш и каква дескомпенсация имаш и нужда от работа за активиране на определени мускулни групи или за баланс.